Правилата важат за всички кандидат-членове на която и да е организация. Тук става въпрос, разбира се, за Европейски съюз. Който иска да става член на Европейски съюз, трябва да се съобразява с изискванията на останалите държави членки. И това е позицията. Знаете обаче от друга страна, че на 1 август 2017 година ние сключихме договор за добросъседство с Република Северна Македония и сме последователни в подкрепата за нейната европейска перспектива и не само нейната, и на всички държави членки от държави от Западните Балкани. Но условието остава същото. Ако някой иска да се присъединява, трябва да спазва правилата.